Ръст на заразени с COVID в страната. Новите случаи са 914. Няма как вируса да изчезне, докато не премине през всички възможни свои носители. Недостиг на легла за пациенти в Румъния. Във Франция рекорден брой случаи на коронавирус. Полша връща ограничения. България – част от международна операция срещу пране на пари. Как престъпната организация е спирала милиони евро, откраднати от киберпрестъпници? Здравейте, с обедните новини по света и у нас в петък. България регистрира нов рекорд заразени с коронавирус. 914 са новите случаи в страната през последното денонощие. Направени са 6324 PCR теста. Това означава, че от изследваните 14,5% са положителни. В болница са настанени 1426 пациенти. В печалната статистика са добавени още 15 души. Оздравелите са 184. Сред далите положителни проби за COVID са и 43 медицински служители. И днес Благоевград се нарежда сред градовете, които остават най-засегнати от коронавируса. За последното денонощие там положителни проби са дали 91 души. След по-малко час се очаква да заседава Общинският кризисен щаб. Повече информация сега от Антония Сокалинска, която е на пряката ни линия. Добър ден! Добър ден. Ситуацията с броя на заразените от коронавирус в Благоевградска област остава усложнена и динамична. Насякъде в областта започват засилени проверки за спазване на противоепидемичните мерки. Като специална комисия от представители на общинските администрации, здравните служби и полицията ще проверяват магазини, заведения и автобуси. Глобите за нарушителите достигат до 2000 лева. А в сградата на община Благоевград зад мен след по-малко от час се свиква общинският кризисен щаб и ще стане ясно всъщност дали тук се налагат и по-сериозни, по-строги допълнителни мерки. COVID-отделенията в областта са почти изцяло запълнени. 152 са хоспитализираните пациенти, които се лекуват в тях към днешна дата. За щастие, тежките случаи са малко и едва 4 са пациентите настанени в интензивни отделения в региона. В училищата в областта ситуацията също е динамична, но не е критична, обясниха от регионалното управление по образованието. Още за обстановката в училищата в региона, вижте. Обстановката в образователната система на територията на област Благоевград не е критична. Критична от гледна точка на това да се предприемат така драстични мерки към преминаване на, да речем, обучение в електронна среда. По-скоро акцентираме върху това да се спазват набелязаните мерки, определени на централно ниво и такива, каквито са разписани на ниво детска градина и училище. Мисля, че не е чак толкова стряскаща за сега цифрата, която е. Според мен ще се повиши още заболеваемостта, като си има в предвид влошаване на времето до нова година. Не е стряскаща от тази гледна точка. Всеки човек може да пътува, ако спазва противоепидемичните мерки. Здравните власти отново апелират да бъдем дисциплинирани и да спазваме противоепидемичните мерки, а само след по-малко час ще стане ясно дали в Благоевград и прилежащите села ще бъдат въведени и допълнителни по-строги мерки заради нарастващия брой на заразените с коронавирус тук. Благодаря ти. Ще очакваме и новините от щаба Антония Сокалинска с информация за разпространението на коронавируса в Благоевград. И към Търговище, където новите случаи са 45. В града са отложени всички масови мероприятия, докато пикът на заразата отмине. Само за 2 дни здравните инспектори в Търговище са установили над 40 нарушения за неспазване на противоепидемичните мерки в заведения, предприятия и в градския транспорт. Сутринта в определени автобуси са забелязани шофьори, които не носят маски, хора, които не носят правилно маските, но постепенно с контрола това нещо ще се оправи. Концерти, награждаване за
Деня на народните будители на изявени учители и няма да проведем тези мероприятия, защото в ситуация, в която ние затваряме училищата, е безмислено да се правят такива мероприятия, които могат да доведат до повишаване на заболеваемостта. Като превантивна мярка, втори ден учениците от двете най-големи гимназии в Търговище се обучават дистанционно. Сградите на учебните заведения са дезинфекцирани. Очаква се в понеделник децата да се върнат в класните стаи, но ако отново има ръст на заразени с коронавирус, те ще продължат да учат от вкъщи. В момента с COVID-19 са 14 преподаватели. Обстоятелствата, при които живеем, всички сме притеснели в по-малка или в по-висока степен. Радостното е, че колегите ми са изключително мотивирани да дадат всичко от себе си, да осигурят спокойствието на учениците и на родителите и един качествен образователен процес. В болницата в Търговище всички легла вече са заети. Ръководството на здравното заведение е изразходвало 50 000 лева над бюджета, за да осигури защитни облекла за медицинския персонал. В момента в болницата набират средства за апаратура за PCR тестове. Предвижда се карантината да бъде намалена на 10 дни. Това каза в Брюксел премиерът Бойко Борисов преди началото на втория ден на срещата на върха. Ако в България се спазват разпоредбите на Министерството на здравеопазването за носенето на маски, дистанция и дезинфекция, тогава няма да се налагат други ограничителни мерки. Премиерът смята, че училищата в България не трябва да се затварят. За коронавируса съм разпоредил и сутринта надълго говорих и с министъра на здравеопазването, както и с министъра на образованието. Децата трябва да ходят на училище, да намалят карантината на 10 дни, спазване на дистанция. В момента тестват колкото искат, сколкото искат тества. Просто само на ден държавата харчи над 120 000 лева за тестове. Парламентарната група на БСП иска актуализиране на национален план за готовност при грипна епидемия. Те настояват този план, изготвен през 2006 година и актуализиран за последно през 2017, да влезе в пленарната зала за обсъждане и обновяване с оглед на увеличаващите се случаи на заболели от COVID-19. Според БСП, така ще има отговорни лица от правителството и нямало да има хаос, какъвто имало сега. Министърът на здравеопазването Костадин Ангелов увери от парламентарната трибуна, че действията на правителството са напълно адекватни и планирани и здравната система е обезпечена. С коронавирус нараства всеки ден, а личните лекари приемат пациенти, за които не знаят дали носят вируса. Нашите притеснения са свързани с смесването на потоците от здрави пациенти. И сега да видим репортаж от Варна, където личните лекари искат създаване на ефективна система, която да разделя потоците от пациенти пред кабинетите им. Медиците са категорични, че това е изключително важно по време на пандемията от COVID-19. Броят на заразените с коронавирус нараства всеки ден, а личните лекари приемат пациенти, за които не знаят дали носят вируса. Нашите притеснения са свързани с смесването на потоците от здрави пациенти, които ни посещават за профилактика или за изписване на лекарства, например, и тези, които са възможни, вероятни на инфекцията с коронавирус. Почти всеки личен лекар е преглеждал пациент, за който после се оказва, че е заразен с коронавирус. Продължават да идват доста хора, които просто минават покрай болницата, решават да си свършат нещо при нас или да споделят. Доктор Христина Димитрова работи в ДКЦ-1 във Варна и ползва един коридор заедно със свои колеги. Именно в тези коридори в ДКЦ-тата има риск, нали, от смесване на болни и на хронично болни лица, които обаче нямат остри оплаквания, нали, на инфекция. От ноември личните лекари ще издават направления за PCR тестове. Лекарите искат да има яснота дали тестват всички пациенти или само съмнителните, тъй като някои пациенти могат да се възползват от възможността за безплатен тест, за да пътуват в чужбина. Джипитата настояват и за дистанционно издаване на направления.
И както стана ясно, парламентарната група на БСП иска актуализиране на национален план за готовност при грипна епидемия. Те настояват този план, изготвен през 2006 година и актуализиран за последно през 2017, да влезе в пленарната зала за обсъждане и обновяване с оглед на увеличаващите се случаи на заболели от COVID-19. Според БСП така ще има отговорни лица от правителството и нямало да има хаос, какъвто имало сега. Министърът на здравеопазването пък Костадин Ангелов увери от парламентарната трибуна, че действията на правителството са напълно адекватни и планирани, и здравната система е обезпечена. Ето и подробностите. Искаме този план да бъде разискван тук в Народното събрание, и то на време. Да бъде актуализиран, ако е необходимо. И да се прилага стриктно от правителството. Целта ни е да се създаде ред, да има предвидимост, да има отговорни лица от правителството. От тази най-висока трибуна искам да кажа на всички български граждани, че нямаме абсолютно никакви притеснения по отношение на плановете или действията, които предприемаме ежедневно. Да, говорите за план, който е за поведение по време на грип. Този план е на бюрото ми, ежедневно го разискваме и гледаме от този план кое може да бъде взаимствано и кое не. В случая не говорим за грип. В случая говорим за нова инфекция, която е непозната на човечеството. Българският прототип на ваксината срещу COVID-19 се очаква да бъде готов до края на годината. Така България се включва в световната надпревара на страните, разработващи лек срещу новия вирус. Първите същества, върху които се тества ваксината у нас, са специално създадени хуманоидни мишки. Екипът ни успя да влезе в единствения на Балканите вивариум в лабораторията на БАН, където се отглеждат. Боряна Черганова разказва. Вивариумът на лабораторията по експериментална имунология е дом на близо 200 мишлета. Те са част от българската надежда за ваксина срещу коронавируса. Специално създаден вид без имунна система. Това позволява прехвърлянето на човешки клетки от пациенти или пък доброволци, здрави донори, на които може да се тестват лекарства, които са предназначени за хуманно употреба. Те са идеалната естествена среда извън човешкия организъм, където може да се наблюдава реакцията на имунните клетки на човека. Това е и шансът ни да разберем как коронавирусът може да бъде победен. Това, което представлява нашата ваксина, е да вземем компоненти от вируса, които остават обаче консервирани във времето и които не мутират и които се разпознават от имунната система. Тези компоненти се наричат вирусни епитопи. Тези епитопи обаче трябва да бъдат доставени по такъв начин на имунната система, че да се мобилизират всички техни компоненти, включително Б и Т клетки. Именно за това те трябва да бъдат събрани в една специална наночастица носител, която да осигури проникването и влизането на тези клетки в имунната система. Но за коронавируса ще използваме един специфичен субтип от тези мишки. Това са мишки, които нямат Б клетки, нямат Т клетки и нямат НК клетки. Това са основните компоненти на имунната система, които реагират срещу всичко, което ни свърза с околния свят. Българската ваксина в момента се сглобява. Нейните компоненти се изработват от международен екип. Епитопите ще бъдат направени в Дания. Частиците, които ще използваме за носители на тези епитопи, са от Великобритания. При нас ще се извършат ефикасните тестове на животните. Докато чакаме създаването на ваксината, броят на заразените расте, доцент Чорбанов прогнозира разпространението на вируса да не намалее, въпреки мерките. Няма как вируса да изчезне, докато не премине при всички възможни свои носители. Това, което зависи от учените ни за ваксината, ще бъде готово до края на тази година. След това обаче реалните клинични изпитвания за създаване на действаща ваксина ще зависят от държавния подход, който ще се предприеме за финансирането им. Рекорден брой нови случаи на COVID-19 за денонощие във Франция. Заради рязък скок на заразените, Полша връща ограничения. В Румъния не достигат легла за пациенти с коронавирус. Румънските болници нямат капацитет да приемат пациенти с COVID-19. Вчера в интензивно отделение са постъпили рекордните 721 души. Най-много инфекции са регистрирани в Букурещ. Взето е решение всички болници в румънската столица да приемат пациенти с остра или средна форма на коронавирус. Хората без симптоми ще бъдат под наблюдение у дома. След като всички болници са подготвени да лекуват заразени с вируса, би трябвало да е по-лесно за всички. Натоварването ще се разпредели равномерно.
Ръст на инфекциите в Полша. За денонощие новите случаи са повече от 8000. Министър-председателят Матеуш Моравецки призова гражданите да стоят вкъщи и да работят дистанционно. Варшава и други големи градове, обявени за червени зони, въвеждат нови ограничения. Средните училища и университетите в тези зони преминават на онлайн обучение. Присъствената форма се запазва само за началните класове. Ресторантите ще затварят по-рано, в 21 часа местно време. Забраняват се сватбените церемонии. Намалява се допустимият брой хора в магазините, обществения транспорт и църквите. Ситуацията е много сериозна. Дневният брой случаи е ужасяващ. Имаме 500 случая на ден, което е много. Леглата в болниците, определени за пациентите с коронавирус, са запълнени. Правим всичко по силите си да осигурим още легла, работим и за създаването на нови болници. Негативен рекорд и във Франция. Повече от 30 000 инфекции са регистрирани за 24 часа. Пациентите в интензивно отделение са 1750, което е със 77 повече спрямо предишния ден. От утре в Париж и още 8 големи града влиза в сила полицейски час. Трябва да се уважава военната експертиза, когато се взимат решения за закупуване на още изтребители, е мнението на президента Румен Радев. Военният министър Каракачанов увери, че правителството ще излезе с позиция едва след като получи отговор и бъде обсъдена внимателно офертата от американската страна на отправеното запитване. Това коментираха президентът и върховен главнокомандващ Румен Радев и министърът на отбраната Красимир Каракачанов. Двамата присъстваха на тържествена церемония пред паметника на българския летец по повод празника на авиацията и българските военновъздушни сили. Страната ни има нужда от най-малко 16 нови изтребители, каза президентът Радев и подчерта, че на военната авиация трябва да се гледа като средство за отстояване на националните интереси и за гарантиране на националната сигурност. Когато на военната авиация се гледа като средство за лични политически интереси, когато се погазва военната експертиза, винаги ни излиза скъпо. Винаги води до прахосване на обществен ресурс, води до занижени способности, а в някои случаи води и до загуба на човешки живот. Каракачанов е категоричен, че американската оферта ще бъде обсъдена много внимателно преди да се вземе решение. Нека да видим какво ще получим. Ако офертата е зашеметяващо добра, може да започнем веднага разговорите. Ако имаме неща, които смятаме, че трябва да бъдат коригирани, първо ще проведем разговори. Преди да ги внеса, т.е. преди ВВС да ми даде становище, самите те трябва да са наясно. Преди аз да го внеса в Министерския съвет, трябва да имам становището на военновъздушните сили. Има си ред. Двамата коментираха и преговорите в съвместната комисия между България и Северна Македония. Президентът посочи, че експертите отстояват историческата истина и българския национален интерес. Каракачанов видя лош знак в това, че един от македонските експерти е заменен с друг, доста краен в позициите си. Крайно време е да се намери това политическо решение, което да утвърди всички принципи на добросъседство, на добри взаимни отношения, на уважение на историята, на уважението на нашата идентичност и език. И разбира се, това е отговорност преди всичко на страната кандидат за членство в Европейския съюз. И продължава да разчитат, че някой ще ни натисне, било Германия, било Америка, било брюкселската администрация, да клекнем. Това са сигналите, които аз разчитам. Нека дано не съм прав. Да видим днес как ще приключи работата на комисията, като се върна ще ви кажат. Но не очаквам чудеса от храброст от скопска страна. Румен Радев коментира факта, че на 20 октомври Конституционния съд ще обсъди запитването му за парламентарната комисия за нова конституция. Каза, че се надява, че Конституционния съд ще защити конституцията от невежеството и гаврите, които се поднасят от управляващите. Административният съд в София е отменил запори върху фирмата New Games, собственост на Васил Бошков. Запорите са наложени от Националната агенция за приходите върху банкови сметки, депозити, вещи и пари в трезори и 16 автомобила. Стойността им е 300 милиона лева. Решението на съда е окончателно. Българи са замесени при мащабна международна операция срещу престъпна група за пране на пари. Акцията включва 16 държави. Арестувани са 20 души, претърсени са 40 адреса, освен в България, в Латвия и Великобритания. У нас е открито оборудване за копаене на биткоини. Престъпната организация е изпирала пари, откраднати от киберпрестъпници. Чрез зловреден софтуер сумите са прехвърляни между стотици банкови сметки по света. Операцията е на Европол под прякото ръководство на португалската полиция и ФБР.
Всички пенсии да бъдат увеличени с еднакъв процент от година, а хората с най-ниски пенсии да получават ваучери за храна. Това е една от идеите, които обсъжда Социалното министерство, съобщи министър Деница Сачева в Добрич. Все още не е ясен размерът на парите за храна, но по думите й няма да надхвърля 120 лева месечно. За тези, които са с най-ниски пенсии, до 369 лева, говорим за около 340 хиляди души, има възможност да се раздадат ваучери за храна. Така че все още какво ще бъде окончателното решение е рано да го предпоставяме. Това, което съм казала, продължава да бъде валидно и в сила. Това, което ще се опитаме да убедим народните представители при приемането на бюджета, е, че може би ще е по-добра комбинация между социално осигуряване и социално подпомагане. Минималното обезщетение за безработица трябва да стане 17 лева на ден и да се запази и 7-месечният период, през който може да се взима. Това каза в денят започва президентът на КНСБ Пламен Димитров. Според него държавата трябва да предвиди допълнителни средства за превенция от COVID-19. По думите му е договорено увеличение за общинската администрация. За общинската администрация ние имаме уверението на финансовия министър, че ще получим 20% увеличение на заплатите. Тоест, има наистина мерки, които трябва да бъдат направени час по-скоро и обратно на твърдението, че не трябва да се харчи, умерено естествено, в рамките, както казах, на около 4%, т.е. това значи около 4-4,5 милиарда лева, нов дефицит за 2021 година, да бъдат подкрепени и предприятията, и работещите, и пенсионерите. Три пъти са се увеличили електрическите автомобили в Русе за последните 3 години. През 2017 в пътна полиция са били регистрирани едва 7, а сега те са 22. Зарядните станции в Крайдуновския град вече са 10. Този тип автомобили обаче продължава да не е достъпен за масова употреба, независимо от екологичния ефект от управлението на кола на ток. Тодор Гечев си е купил електромобил преди година и половина. Причините били няколко. Екологичен е, зарежда се за няколко лева, паркирането в града е безплатно. Не дължите данъци, ако карате електрически автомобил, не почти нямаме никакви разходи за смяна на консумативи, масла. Но у нас да притежаваш електрически автомобил си има и недостатъци. В другите страни покупката им се субсидира от държавата, а освен това те първа се изграждат места за зареждане. Най-близката станция до Русе се оказва в румънския град Гюргево, а там от години има и закон, подкрепящ купуването на екологични превозни средства. Всеки нов собственик на електроавтомобил е дотиран от държавата между 10 и 11 хиляди евро. Аз лично, когато се редих да си купя мой електроавтомобил, до мен имаше румънци, които за мое нещастие плащаха с 20 хиляди лева по-малко за същия този автомобил. Информация за зарядните станции, както у нас, така и по цял свят, вече може да се намери в няколко международни сайта. В България обаче недостатък си остава разстоянието между тях. В Русе станциите са десетина и то само на частни фирми. Община Русе преди 3 години беше изградила няколко, но те не работят. В момента извършваме една проверка за състоянието на станциите. Освен към електромобилите, расте интересът и към електрическите мотопеди. До момента в пътна полиция Русе са регистрирани 21 електроскутера. А сега насочваме вниманието си към времето. Какво ни очаква в близките дни, ще разберем от Хриси Балинска, която е в студиото. Здравей! Добър ден! Есента все по-категорично напомня за себе си. Все повече мъгли, все повече облаци, все повече валежи от дъжд. В близките дни ни очаква съществено захлаждане, особено през новата седмица, когато освен максималните ще се понижат и минималните температури и в някои райони не е изключено да паднат и първите есенни слани. А какво да очакваме в през почивните дни, след малко в прогнозата. Благодаря, ще очакваме повече информация. Ние продължаваме сега с картина от мащабните горски пожари, които бушуват в американския щат Колорадо. Разпоредена е евакуацията на най-тежко засегнатите райони. Унищожени са жилищни сгради и повече от 167 000 акра площ. Огънят не може да бъде овладян вече близо 2 месеца. Работата на пожарникарите е затруднена от силните ветрове.
И секунди за спорт, в който основен акцент заема Кубрат Пулев. Защо от Нора Шопова ще разберем? Добър ден и от мен. Кубрат Пулев се извини в публикация за коментара си относно цвета на кожата на Антони Джошуа и освен това използва възможността за да честити рождения ден на бъдещия си съперник за световната титла в тежка категория. Подробности за тази и други спортни теми след минути. Благодаря. Очакваме ги. А ние се разделяме с едно напомняне. Още новини може да откриете на сайта ни bnt.news.bg, в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на По света и у нас във Facebook. От екипа ни спокоен и приятен ден. Довиждане!